Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод, където ще бъдем ергенът в Оме ТВ. Преди да започнем, ако искате още на Оме ТВ, разбира се, не забравяйте да счупите лайк бутона. Освен това, ако имате някакви идеи, може да ги напишете долу в коментарите. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. За всички, които не знаят, втората част и финална от влога от морето е качена във влог канала. Освен това, искам адски много да ви благодаря, че минахме 100 000, а вече дори сме 101 000 там. Линк към канала ще можете да откриете долу в описанието или просто пишете в YouTube Васил Калинчев и ще ви излезем. А сега ви оставям с клипа и ви пожелавам приятно гледане. Васе, показал ли съм ти това видео? Айде, Фоксе! О, не. Нямам думи, стана на 18 и стана пяница. О, не мога, браш, из кофе от чакане. Това свят, ако мраза нещо повече от Фокса, това е да чакам. Ох, не мога да си преме въздух. Какво съм я направил, ще ви, да. Здрасти. Какво ставаш хакер? Не бъде хакера, бъде. Така, пич, слуша, аз съм ергенът, само че онлайн версия. Имам предложение за тебе. Можеш да вземеш тази роза и получаваш мен, или да вземеш това уиски? Предпочитам уискито. Добре, заповядай. Ти шадал ли си? Да. Какво става? Не в палата седиме. Къде си? Къде се намираш? В Дупница, къде? У нас съм си. Това просто са ефекти отстрани. Да, в Дупница. Какви са тия ефекти? С едно си на сцена. Нещо против да те включа в клипа? Да. В смисъл, имаш против или не нямаш против? Не ми е тая по принцип. А, добре, мерси много. Айде, оставам те, лека вечер. Чао, чао. Здрасти, какво става? Това пак и той. Имам предложение за тебе. Аз съм онлайн ергена. Можеш да получиш тази роза, но заедно с розата получаваш и мен. Или това уиски? Уиски. Заповядай. Ако беше избрал розата, шах да се разкрия. Чакай, ама аз като гледам, ти вече знаеш кой съм. Шадо е. Аз само погаса и от стола, брат, си това. Това стол. Закрия го, тъй като... Да, това ще направим. Как сме? Бе, добре, сега чуваме в този момент. Няма много интересни хора да знаеш. Ами ясно ми е, за третия ден може би подред влизам, не съм много очарован, всеки скипва, види нещо по-интересно, почне да псува обикновеното. Да, искаш ли един фокус с карти? Давай. Е, глей. Я пак. Какво? Я пак. Окей, не мога да разбера къде ги криеш. Найс, браво, браво. Аха. Да, чакай, бе, чакай, че почупяме камерата. Браво, браво. Нещо против да те включа в клипа? Няма проблеми, може ли една снимка само? Да, давай. Мерси. Айде. Не успя. Чао, лека вечер. Чао. Чакай малко, покривалото от леглото ми, май ще свърши добра работа. Баба го избирала, все едно съм си на село. вече наистина прилична ергена. 10 от 10 ще избера розата. Опа, какво става? Оп, кой е това шоу? Може ли да съм част от него? Да, разбира се, така. Значи, можеш да получиш тази роза и заедно с нея получаваш мен и се разкривам, или това уиски да си го изпиеш сам. Шадоле, дай ми уискито. Заповядай, маняк. Бар, той между другото ми слуши уискито. Трябва ми много. Еми, то това по принцип, чакай малко. Не съм пил още алкохол, ама мога горе-долу да ги разпознавам. Това е домашна ракия. Просто вчера изпика всичко. Аз вече от къщи не давам, брат, смисъл. Идват, нали, с настроението, брат, една бутилка и като се обърнеш на сутринта, от 10 бутилки останало, нищо не останало. Еми, вчера беше по същия начин, само че те си го купуват. 6 бутилки изгълтаха и това е останало. Подари, прати ми го, де. пращам. Нещо против да те включа в клипа? Нищо. Добре, супер, еми... Айде. Скоро можеш да се очакваш. Чао, лека вечер! Чао, лека. Жал ми стана, изпили само на човека алкохола. Мен ми стана жал за тях, защото им изпих всички сокове. Ти разбираш и те, нали си... Няколко разрежда... за соковете!
разреждат си човек и само... Слушай, слушай, изпих едната бутилка, тръгнах втората, остана трета и само ме гледат как я гледам и... Та, няма да я пипаш! И аз викам спокойно, аз вишна не пия и те. А, добре. Значи само вишна вече ще взимат. Те, значи, те си разреждат с вишна и с каси, с аз тия двата сока не ги понасям. Обаче всичко друго, какво ти има праскови портокали... Замина. Аз като хубаво снема на дискотека или ще с колечка в ръка, или ще с сокче. Кова в много крайен вариант, когато ми се пие нещо газирано. И когато няма друга опция. Мхм. Случва ми се да ми казва, че няма сокчета. Смятай. То не беше ли даже в Банско, че там май нямаш? Там пих вода и Red Bull. Здрасти, какво става? Какво да става, брато? Обичайното. Искаш ли да участваш в моето шоу? Аз съм Ергенът и мога да ти предложа тази роза, плюс мен. Виж сега, има доста красиви момичета тук, брато, така че разчитай на тях. Те ще участват. Със сигурност. Каде? Но можеш да спечелиш и... Не искам. Зарязвам преди предложението още. Не мисля, че хареса предложението ти. Добре, защо изобщо го приема на сериозно, не мога да разбера. Леко е така... Отряза тема позитивно. Да имаш надежда. А. Емоджита. Най-последното. Е, с кое бе, маняк? Не знам ти, че явно като си видял розата и те репортнал ли, не знам аз. Той май върно се репортна. Има ли опция за репорт? Може да. Би. Добре, нямам никаква представа за какво ме банаха. Така че продължаваме на компютъра. Добър вечер. Имам предложение за тебе. Какво е предложението? Първо да те питам дали си на стрим. Малко съм на стрим, да. Получаваш тази роза и мен за вечер или тази бутилка уиски? Чакай сега. Сега ще се избера много внимателно. Ох, набодох се! Майка ти! Значи, ако вземем бутилката, ще пием ли заедно? Аз не пия. С друга история знам. Молете са. Слушам, разкажи. Еми, са, да разкажа. Дочувал съм така. Че ми е интересно... Мискотеки... И не пие. Искам един човек да се заклее, че ме видял, че пия. Един човек да се заклее. Така с твоето име, дето... Завършвам на Фокс. Аха, той знам, че пие. Аз ако ти покажа нещо с мене и с него, ще останеш потресен. Аз съм го виждал на улица, спокойно. Избирам... Какво да избера, човек? Да я знам. Чакай, розата за какво беше? Тя върви заедно с мене. А алкохола? Е, алкохола си е само алкохола, ма е наполовината. Какво да избера, бе, човек? А! Ми... Чак, изземе алкохола, май. Добре, заповядай, приятно пиене. Ще те чепя някой път. О, чакай, я го подай, бе. Вей... Мазех се така. Мале, ма какво става, човек? Ай, вземай двете направо. Ау. Ау! Чакай. Знам какво трябва да се чуе сега. Стой малко. Оно момент. Така, готов ли си? Готов съм. Не мога. Гаси ме ли лампите, чакай. Лека полека започвам да гаса. Ти си на тъмно. Няма я да е. Добре, пожелавам ти приятен стрим тогава и не скоро мога да се видиш в клипа. Добре, айде. Чао. Айде. Добър вечер, имам предложение за тебе. Приемам, да. Приемам, чакай. Много мило, много сладко, стрима ли си, не знам, ама приемам я. Тази роза и мен или тази бутилка уиски? Бутилката. Нали приемаше розата, какво стана? Много бързаш. Shadow Hex ли? Чакай. Верно, Shadow Hex, бе! На стрим ли си? Аз ли? Да. Не, аз не стримвам. Е, кой ти каза? Ами, едно момиче с него в Discord.
Ясно. А в момента си имам нещо против да те включа в клипа? Не. Добре, супер. Еми, поздрави на другото момиче и лека вечер. Чао, чао. Лека, чао. Кога вишкито обаче веднага прия него? Аз ти казах! Те приемам, приемам, ама! Е, ти кът мене, търса си очилата, защото не виждам хубаво и се усещам, че са ми на очите и въпреки това не виждам. Мале, ти си... по-трудното от тебе няма. Ти си кьоров. Това ми се заби, розата ми е така висеше на пръста. Да, видяхме, видяхме като си вдигна пръста. Добър вечер. Добър вечер. Как сме? Добре, че. Супер, имам предложение за теб. Днес аз съм Ергена и ти предлагам тази роза плюс мен или тази бутилка уиски. Уискито, брат. Заповядай, приятно пиене. Shadow Hex, ево. Как е, брат? Добре, супер. Нещо против да те включа в клип? Нямам против, брат. Ево. Добре, мерси много. Айде, чао, лека вечер. Чао, лека вечер. Найс, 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 найс. Добър вечер, имам предложение за теб. Тази роза плюс мен или бутилката уиски? Много ефтино уискито, батис. Не мога ли ти, казвам ти. Еми, значи розата, така ли? Ми не, нямам аз такива наклонности, брат. Стига го пустим. Стига. Аз не съм казал, че трябва да имаш. Е, какво ще правя аз с тебе, бе? Какво ще правя аз с тебе? Ще измислим нещо, не знам. Ще... може да ти купа по-скъпа бутилка, откъде знаеш? Искам едно чуващи от Shadow Hex на промоция, веднагически. Чао, лека вечер. Оу. Добър вечер, имам едно предложение за теб. Тази слушам. Роза плюс мен или това уиски? А трите едновременно, моля ги взема. Може, може, за тебе може. Пускай ми ги по еконт. Значи пускаш Стара Загора, който избереш офис, брат. Окей, утре са при тебе. Нещо против, между другото, да те включа в клип, понеже в момента снимам. Да. Точно аз се усетих, просто не реагирах, защото ще те питам дали си на стрим или снимаш. Не, не, снимам. Та, нямаш против, така ли? Не, искам даже да ме качиш. Добре, супер. Еми, мерси маняк, лека вечер от мене. Айде, брат, поздрави. Добър вечер. Имам едно предложение за тебе. Тази роза, плюс мен. Ще ме има ли в YouTube? Ще ме има ли в YouTube? Ще те има, но преди това искам да избереш тази роза и мен или това уиски. Е, но я че уискито. Заповядай и приятно пиене. Как сме? Добре ти, как си? Супер. Та, радвам се, че нямаш против да те включа в клипа, така че с тия дни можеш да се очакваш. Добре. Чао, лека вечер. Лека вечер. След като свършиха тези части, преди няколко година правихме друга част, в която обаче за жалост микрофонът не е записвал и бяхме лангел. Все пак попаднахме на супер готини хора, така че сега ще ги видите само с тяхното аудио. Ехо? Въй, брат, ти беше. И между другото съм ти голям фен, сигурно от 2015-2014 човек, от началото на канала ти. Първият канал. 04 съм, брат. Окей, беше им приятно. Чао, чао. Шадало, брат! Ай, не, брат! Сега е! Ти ли се, брато? Е, ти ще го качите, нали? Обичаме ви, братле. Да ми кажа... О, роза за мен! О, много ми... Получаваш ето, добре, да го... Ууу, да, и не го искам. Ооо, дай! Ууу... Да повярвам. Ма подаряваш ли ми го? Искаме. И че ми е мой роб, и че бачка вместо мене. Съгласява ли се? Питай го дали е съгласен. Кажи да, кажи да. Искаме. Вземам го. Бате, той е стример, бе, ле. Това не има в YouTube, бе, момче. Омир се, брат. Не знам, от си фани някакво момиче, брат, от улицата поне да мине номера, да може се фана. Хубаво, да, е, сваляй, брат бандант. Я, верно ли? Я, стига. Значи, луд, слушай се. Ама искам да ме слушаш, разбираш ли? Искам да ме слушаш се, брат. От, не знам от кога правиш клипчета, брат, ама съм ти фен от малък, искам това да го разбереш, брат. Разбираш ли ме се? И сега ми идва някакво много такова, брат, дето като малък, там като си ходил в Омегли, брат, съм те търсил с часове, разбираш ли? Съм си лягал разочарован. И сега, брат,
по най-неочакваното време, защото няма какво да прави, съм се насело, брат, и не ми се кара мотор. Аз да те видя, брат, каква е тази случайно си, не знам, брат, лошо ми е. Нищо против, брат, много са кефе да се видя как лежа вкъщи. Няма проблем, брат. Чао, брат. Дядо! При музиката е! Зими една бяла роза. Как беше песента? Не тази бяла роза, друга, бе! Дядо, пускай музиката. Не, пускам се. Иде, бе. Дай мен стара. Е, знаеш, що е смешно, брат? Дядо. Ус. Ще пушиш роза, дава с Ерген. Thank you. Вече не е Ерген. Ерген е? Вече не. Аз пък не. Допълни това. Да. И до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още не забравяйте, разшубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!